Годината бе 1903 и аз първо прекарвах четници, а сетне доставях пушки от България. Докарвах ги до Левочо. Събирах закълнати момчета, за да ги пренасяме където трябва. Подготвяхме въстание заедно с македонците. Викам му аз на Христо Караманджуков, че с какво ще вдигаме въстание? Ние имаме само пушки, кринки и то не всички имаме. А той ми отговаря: то е лесно за пушки. Щом ние въстанем, България ще обяви война на Турция и нам ще артисат пушки. Ти вземи с тебе 5 души за Левочо. Да подгответе населението за въстание. Тъй изторих. С мене в Левочово взех 5 човека. В нашата къща. Именният ми ден. Тодоров ден. Четниците, дето бяха с мене, ги турих в ниския етаж. А гостите приемах в горния. Тук са Райчо Николов, Никола Стойчев, Гочо Гинин, Иван Гажуров, Никола Гюмюшев, Кузма Панагюрчето, Любен Балашиков. Или на празник като на празник. Гайди, свидени ли не щеш, песни, кора. Ами имен ден има. Цяло село знае. А после тия пък, дето ги бехме довели нарочно, един по един ги вмицахме при четниците да ги закълнават. Всички бяха добре дошли в моята къща. Всички, които минаха, се закълнаха. Един от нашите закълнати, Гочо Кинин, излиза слаб. Напива се и отива по Илия Мола Иванов. Намира го на улицата. И като всеки пиян му разказва всичко. Каква работа сме заформили тук, голяма работа ще правим, ще се събираме, да, ще освобождаваме България. Така сме се разбрали. Ела селата почерпа, пий се и ще кажем на аскера. Ай за здравото на Тодор, да е жив и здрав. До къщата на Илия имаше застава с 20 души аскер. А пък казармата беше на 1 километър с 100 души аскер. Абе, аз се сетих, ще го отцапаме. За нас научи почти цялото село. Вкъщи заедно с комитите бяха дядо Коли, овчарят ми Стойко Ников, жена ми Мария. Влезе и ми каза, че на дворе около къщата има аскер. Аз заключих портата и излязох в долната стая. Бе, докато се въоръжим, бая ни дойде байгън. Явате ми утре, Южбен. Ще ми изплашите деца. Къде е това,
Бягай. Когато пукна бомбата, един от четниците се извика: Кинин да излиза бързо! На другия ден, сутринта, взели кмета и направили обиск в къщата. Намерили ми дрехите, кетаниите. Чие е това, не? Мама, елате да ядем. Турците забират баба ми Рада и жената, а децата си остават у майка ми. Чабук! Закарват ги в пашмакла, право и мама, и ги затварят. Айде, вашата мама ги... Яка тербука е? Чабук! След моето отиване в Балкана на 8 юни 1903 година, на ден Тодоров ден, момите в село Левочево са запели една песен за мене и за Мария. Бре, чули ли сте или не, какво е ново станало в Левочево, село голямо? Горнокрачовската махала, от войне башко митана, 300 са пушки пукнали, 300 са бомби хвърлили. Тодор Марийки думаше: Марийке, първо любове, събирай дребни дечица, че ли ще да бягаме далече зад планинана, далеч от бащи и майки, далеч от брата и сестри, далеч от близки роднини, далеч от турския таган, от турска мръсна подвара. Марийка дума Тодоро: Тодоре, лите Тодоре, гащат са деца разплакани, да ги ща турци усетят, да не ща турци изприбият. Тодор Марийки думаше: стягай се, либе, стягай се, време е късо и скъпо, Бог ни ще либе запази от тия турски куршуми, от турски кървав ръкава. Моята жена с малкото дете ги разтували у имама в пашмакла и ги държали там до ден и линден. А дядо Кодо, Штинко, Овчарен, Стайко, Ников, мета Колю Стойчев право в затвора. Осъдиха ги по на 101 години затвора. Въстанието избухна в Македония, на връх и линден. Ние се събрахме в Ардашла 80 души. Антон Дечев ни беше войвода. А в Карлуково имаше четър от 18 души. Питах се, как ще тигаме ние въстание в Башмаклийство. Няма ни пушки, няма нищо подготвено,
Във всяко село имаше по 1000 души аскер и само чакаха да се пукне пушка и да запалят всички села на пепел. Ей, хора! Редки са тия, дето рискуват мило и драго семействата, затворите да раждат жените им, всякакви стоки властите да конфискуват, да рискуват живота си всяка минута за народност българска. И никога не забравяйте, приятели, че нашата кръв, нашата вяра, нашия род, ей тия луди глави ги увардиха и умряха, за да живее България. Госпожи и господа, вие гледахте възстановката на Борчевската афера по спомените на Тодор Анастасов Войнев воевода, пресъздадена от българското патриотично дружество Родопски хайдути. Нека им благодарим на тия момчета и момичета, защото с техния труд и сърце пазим кръвта българска.